тези, които бяха по-близо до вземането на решение, помнят и първия мандат, и втория, колко трудни моменти преживяхме. Преживяхме ги всички заедно. Преживяхме ги и Живко Тодоров, и общинските съветници, и всички вие членовете на ГЕРБ. Но завършихме успешно. Един град не се управлява само от кмета, от общинския съвет. Един град се управлява от тях и от хората. Кмет, общински съвет и гражданите, и хората. Когато са заедно, тогава града има перспективи. Имаме сили, имаме опит, имаме знания и можем да го направим. Всички ние заедно. Кмета, общинските съветници, структурата на ГЕРБ и да не забравяме гражданите на Стара Загора. Това е формулата, която ще ни помогне в следващите години да продължим с тези ускорени темпове, защото където и да ходим ние с вас, се гордеем, че сме граждани на Стара Загора.